Скъпи приятели, днес от 88-я влог ще има сухи пасти. Ето така. Всъщност просто и опитай нещо със сладкото изкушение, когато просто има да готви нещо повече. Сладкото изкушение, така че иначе просто и опитай и трябваше нещо повече, аз съм много хубаво. Винаги ти имат сухи пасти, те винаги ти имат тук. А тази ще има тук, а тази ще има тук. Иначе... И ето я. Сухи пасти те имаше тук, защото просто и опитайте нещо. Ето така. Сухи пасти и нещо е по-хубаво. Много е хубаво, вкусно е да си похвалиш. Сега на 89-я влог аз ще ви очакваме ви.